Господа! Този поздрав е специално за най-прекрасното семейство! Да гъркинята за нейния син емо машината най-силна. Боксьор номер едно в Петрич го знаят, за дума няма спор. Като излезе в ринга става истински мотор. За Дима патронката, която е във Франция, далече от дома, но с българска емоция. За Вили англичанката и Ивана германката поздрави летят към цялата компания. Най-прекрасното семейство с обич Петрич държава, където и да сте, сърцето ви остава. От мама Неда поздрав и от братчето Емо, тази обич е сила, по-силна от всичко. През държави далечни, но връзката е жива. Семейството е сила, никога не си отива. Емо е машина, всички го признават. С името му в Петрич гордо се хвалят. Дима във Франция, но мислите са тук, при близки приятели във всеки един звук. Вили и Ивана, част от тази любов. Семейство като вашето е истински дар от Бог. От сърце към сърце няма разстояние, любовта ви е сила, няма колебание. Петрич ви събира, дори и отдалеч, това семейство няма равно вече. Най-прекрасното семейство с обич Петрич държава, където и да сте, сърцето ви остава. От мама Неда поздрав и от братчето Емо, тази обич е сила, по-силна от всичко.